Включването на Калофърското хоро в списъка на ЮНЕСКО за природно и културно наследство ще допринесе за развитието на целия регион, убеден е кметът на възрожденския град Румен Стоянов. По този начин, по който сега искаме ние да участваме, се надявам пък да имаме повече постъпления, по-голям така респект от ЮНЕСКО, за да можем пък тук този район да го благодетелстваме, да го направим още по-красив и по-хубав. Жителите на Калофер смятат, че тяхната уникална традиция има своето място в списъка на ЮНЕСКО. Така ще стане известна по целия свят. За мен е като калоферец радостно и достойно, че се проявява една такава инициатива, просто света да знае за нас. На 6 януари калоферци отново ще нагазят във водите на Тунджа. Отново очакват много гости от цялата страна, но призовават традицията да не се опорочава. За нас е чест да присъстват на нашия празник, но все пак един апел към останалите хора да оставя да си направим нашата си традиция и след това да заповядат в реката. Ние сме гостоприемни хора, но не бива да разваляме това, което сме го направили, което сме го получили като дар така от нашите деди. Ние сме длъжни в същия вид да го предадем на другите поколения. На богоявление в реката първо ще влязат местните мъже, а след изпълняване на ритуала и всички останали гости. Работата по кандидатстването за списъка на ЮНЕСКО започва след празника.